Най-лошото нещо, което се случи на България през 2023 година, беше тоталното превземане на медийният информационен поток от олигархията. Политика през 21 век на планетата се прави чрез телевизии и социални мрежи. В България те и преди бяха подчинени от група невидими модератори, свързани с бившата държавна сигурност. 2023 година обаче е особена. Напълно изчезнаха от телевизиите и големите сайтове теми, свързани с корупцията. Такава няма повече в България. Да сте чули нещо за разследване на фалита на КТБ? За строежа на магистрали от няколко специални фирми, спестили стотици милиони от материали. За футболния съдия изтеглил 60 милиона лева на каса в няколко банки. За вилите и магазините, купени от Борисов за любовницата му в Барселона. През 2021 и 2022 година все пак нещо имаше по тези теми в медиите. През 2023 година корупцията изчезна. Освен телевизиите и големите сайтове, тотално бяха превзети и социалните мрежи. Допреди половин година Фейсбук беше модериран за България от фирмата Телус. След скандалите около нея, Фейсбук формално спря отношенията си с Телус. Модерирането сега се извършва от неизвестна фирма и специалисти някъде в чужбина. Според някои родни блогъри, едва ли не ДАНС в България се занимава с модерирането на Фейсбук. Но това е малко вероятно. Факт е обаче, че най-известните блогъри и разследващи журналисти са поставени в тотална сянка. Преди закриваха профилите им. Сега ги оставят да пускат постове, но те се губят някъде из мрежата. Де-факто, със специални алгоритми на анонимните модератори е организиран особен резерват за няколко стотин блогъри. Те взаимно си четат постовете и си ги лайкват. Но за широката публика тези постове са поставени в сянка. Никой не може повече да подсили свой пост, ако в него се споменават Пеевски, Борисов, Доган или имат техни снимки. Защото се пречело на приемането на важни закони. Такова най-често е обяснението на Фейсбук. Вероятно е създадена специална група политически модератори, действаща у нас или в чужбина, която има техническата възможност да ограничава най-популярните блогъри и следи внимателно техните постове ежедневно. Същото е положението и в YouTube. Видео за Пеевски е обречено на тотално затъмнение. За Путин може да кажете нещо лошо, но за Пеевски нищо не бива да пишете, иначе профилът ви се закрива. Авторът на този материал преживя тотално хакване на стария Фейсбук профил, на мобилния телефон, на лаптопа, на електронната поща. Обикновените граждани напълно губят възможността да участват, макар и на по-ниско ниво в националния информационен обмен, анализи, дебати. През 2023 година свободата в дигиталните медии за България изчезна напълно. Вероятната причина – страхът народната олигархия да не бъде сложена в списъкът Магнитски. С тази цел Пеевски и Борисов са всеки ден по всички телевизии, говорят позитивно за НАТО, за Европейския съюз, за новата конституция, която пишели с други баш политици. Такова чудо не се беше случвало. За половин година Пеевски беше превърнат в големият политически лидер на България, в решаващия фактор. Родната интелигенция прие това положение, примири се. Вече е невъзможно да бъдат организирани големи граждански акции срещу моделът на държавна сигурност или големи протести. Както стана през 2013 и после през 2020 година. Победи ли напълно олигархията българската нация? Пределно ясно е, че трябва нова формула за борба с олигархията. Писането на постове, буквално казано, в дигитален резерват от няколко стотин души няма да донесе никакъв успех. Спасението, както винаги, е в обединението. Обединението на блогърите и всички недоволни от прехода и политическия модел на държавна сигурност. Какво точно да бъде това обединение, как да започне и какви да бъдат конкретните му цели през 2024 година? Скоро ще научите и това, освен ако не бъде закрит и този профил.